Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot Positive. Тук съм сам, много яка двойка. Как се казвате? Ами аз казвам Александра. Аз съм Александър. Естествено, как иначе? Много яко, добре. Нарочно ли се намерихте така? Ами той ме намери, аз него не. Къде, по Фейсбук? Не. Написа Александра. Не, не. Ами къде? Приятели. Общи приятели. Добре, така една яко. Коя песен си избрати? Еми, Александър Стан, Мистер Секс Убит. Пак Александър. Да. Добре. Кого? Диди, Марта, Сани, Злати, всичките. Кои са те? Еми, мои приятелки. Най-добрите ми приятелки. Него ще поздравиш ли? Еми да, поздравявам и него. Добре, ти? Кога ще поздравиш? Поздравявам нея как. Друг? Друг не. Само нея. Само. Hotspot. Hotspot.